bounds. Здравейте! Първото видео на Темплейт ще започне с мен, сестрата на Алекс, защото той отсъства. Не, той всъщност има работа. Както и да е. В днешното видео ще ви покажа, че можете да си изтеглите Minecraft Launcher и да си апдейтите всички версии, за да можете да играете на всички версии. Затова сега ми е първи път и затова исках да го покажа веднага. Не съм си инсталирала много версии, както и да е. Малко е странен този никнейм, затова искам някак да го махна, но няма как. Окей, нека да влезнем в версия 1.7.10. Да ви предупредя, че малко бавно зарежда. Не се бойте от това, то пак ще продължи. Точно така. Самостоятелна игра. Ще влезна в самотния си свят. И ще ви покажа, че... Пауза. Къде ми е мишката? Пауза. Ще ви покажа, че може да си смените нивото на по-голямо. Остави. Така. За да си го смените, ако искате да си увеличите опита, използвате командата XP, да кажем 100, и след това си пишете никнейма. Момент. За преди това, ако не сте си отворили локалната мрежа и не сте си разрешили командите, направете го. Сега вече пишете XP, да кажем 100 точки опит, и след това си пишете никнейма. Ето вече нивото ми се промени. Ако искате самото ниво да си го промените, натискате, всъщност пишете XP, да кажем 600 ниво. След това пишете L, главно L, и отново си пишете никнейма. Вече съм на 1117 ниво. Голям ноб съм, обаче поне знам това. Както и да е. Това беше от мен и до скоро. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, за да знам дали да правя още такива видеа по серии. И дори ако искате, коментирайте. До скоро!